Той си там. Студено. Ще папкаш ли? Да. Сокчето хубаво ли? Хубаво е, много е хубаво. Може да го опитам. Да. Една ръка се потълва и зил. Аз няма да мога да го допия, така че... Много е студено. Къде ще ходим? Търново. Защо? Ми да се видим. Да вземеш тирлиците, бе. Цунка. Вкусна като чаша мартини с малко лед и много пасивни. Виждам как минаваш край мен всеки ден. Слушай, звънни пак. Те се чуят, глухи са. Добре, беззъбния вариант. Чай се, кой момче? Бе, не ни стана. Не стана. На къде се отива? Къде? Аз заключих още един път. Ти не си ли отключвала врата? Вашата не съм. И защо смяташ, че е различно? Добре дошъл. Не светва една пътя. Глухи е кулера. И аз чуда как отворих. Ще видите роклите какво Слагай си. Значи, да знаеш. Чакай, че изпуснах той. Полага мама пучката. О, чакай да дойда. Как сте? Добре, къде ще ходим? Ще урбана си направо. Добре. А то оправиха ли го пътя там? Или ще се обиколне? Ами, приемам всеки предложенията по личните. Защо не виждам? Добре. Спокойно. Всъщност проблем на не виждам. Лопчик, Какво? тортунката там. Обаче, Откъде се влиза сега? От тук май? тук. Да? Обаче царевец е тъмен, а тук точно свети. Виж как царевец е тъмно там, пък тук свети. Да. Ние сме точно на светлото също.
Ай, стига. Слънцето ни следва. Да, Връчка ни е. точно над нас. И влизаме, е? Да, бе. Тук. Много се радвам, че имаме сега да видиме черпичката. За това била виновна тя. Казвай никога. Ако загубиш пак сълза, че паднала е от лицето. То не беше лято по едно време, когато като цялото. И в очите ти Ами те са го поправиха го, нали? защото знай, че дълго чакала е залог да стигне до сърцето, като капка от любов. И когато сам останеш, питай тази капка от любов, защо далече бяга пак от тебе капката любов. Дали е просто сън или реална капка от любов, или безбройни грешки, скриващи се капката любов. Това отсреща какво е? Резиденцията На кой? на Тодор Живко, деца е хотел, всъщност частен. И проблема е, че май не може да отидеш тъй да... Мисля, че може. Не, май те спират вече, не ти дава да отидеш и там отпред, нали? Виж как е приятничко, тревичката е постигана, ама не те пускат там. Там е църквата, беличката, по-малката е на един боец. Църквичката, дето са били трепали. Отгоре се подават някакви богаташки къщи и отдолу е манастира, който беше така капиците. Тук горе пак е някакво хотелче най-вероятно, което е пак на някой борец. Сигурно с много хубаво е. Ако по-щупено ще е по-хубаво. Да, това е като цяло. И къде ще ходим да пием? Ето там слънцето е пробило. Единственото местенце. Ако искате да се мятаме на колата и да ходим там. За да гоним слънцето. Аз предлагам да яхнем едно облаче и... За да гоним слънцето. А и там горе се подава слънцето. Yes. Гледай, какви са мечтатели ние. Само си мислим как ще се шмугнем в заведението и ще изготвяме нещо топличко. Ей там как се подават. Не знам, аз през очилата го виждам как се подават самите очи. Много стремец. Добре. Да. Хайде, Мил. И да. Специално за духа ветрец, за да има... Девически манастир. Боже, нас, помилуй нас. Това ли пише на чешмичката? Само девици ли пускат на тази? Няма че. Това не харесва ли?
канал. Так, какво за него? Thought that you'd be loving me. I thought you were the one who'd stay forever. But now forever's come and gone, and I'm still here alone. 'Cause you were only playing, you were only playing with my heart. I was never waiting, I was never waiting for the tears to start. It was you who put the clouds around me. It was you who made the tears fall down. It was you who broke my heart in pieces. It was you, it was you who made my blue eyes blue. Oh, I never should have trusted. Чувствам се, че нямам рожден ден, мога да я духна даже. После пак ще извикаме да ни я... После пак ще извикаме да ни я пална. Защо сме се събрали? Защо сме се събрали? Да хапнем по... Защо сме се събрали? Може ли сега аз? Аз отворила нещо меню, умряло. Честит рожден ден! Ацел, ай! Червил. Червил? Що голяма работа? Ама много е секси той наш. Вземи, защото се попара. Чакай, чакай. Я да те снимам, бе. Иначе само аз съм във филма. Какво търсиш, Соня? Напитките търся, видно. И не мога да ги намеря. Искам да кажа, че сме се събрали днеска. Да сме заедно, да празнуваме, да се веселим. Благодаря ти, Миленче, че си с нас. Братска дружба. Да сме си все така заедно. Милено хвана тебе да намериш. Дай Боже за това. Напитките. Аз предлагам, ние сме приятели от 11 години. Поне 11 по 11. Скромно. Аз не ги справях доста 10. Аз не ги връзвам. Соня, защо нямаш череша? Нямаме мартинито. Сито в мартинито ги няма... Иде пък. Няма. От салатата маслинката ще ти сложим. Да.
Харесва, може би Бянка, да. Но той е сладък. Аз искам вода. Какво искаш? Вода. А? Вода. Добре. Айде като кавалер първо на теб ще налей. Ох, извинявам. Сега чакам. Отзиви как си изкарахме. Какво хапнахме? Ние си изкарахме добре, а ти? Отлично. Аз съм като репонжа. Ти си онзи мачо Ромил. Кой? Ето този. Кой? Този ли? Ето този, тук където спи. Този. Какво да ми вземат? Прът нататък. Но няма да изненада иначе. Искам да ти взема да знаеш, защото и ти няма да ми вземеш. Каза Мечо. Така не чух какво ще си наемете за моминското парти. Кажете сега, къде ти бяга? Колко? Колко? Обам, Колко? Три? То само една е подушинката. Интересно. Че после ще се радваш. На кой ще се радва? Чакайте. Бързо! Спряхме ли го? Наистина ли го спря? Това са движение. Браво. Айде. Чао! Само силно на Какво се? Британчето половината нагоре. Да, си как влиза на тъбче.